И да гам специално за наказателя на село Орешене. 530. 300 коня. За наказателя черния кошмар. Черния кошмар. Я да му казвам, ако някой се опитва и му прави курвенски номера, той пристигва. Веднага! Ела ти му на старта! Със черния кошмар! Я не еда, не еда, да! На село решене! Село Орешене, варадади, мая. Свите се, Янко Балата, той минава, той минава, но не нама, нама. Не ги лабава, Amare romenge, amare talenge, amare romenge, amare pralenge. Oh, oh. Ako ima njakoj da se pokaže. Let's go! Yes! Yes! Let's go! Let's go! Yes! Yes! Само за набоженците! Let's go! Yay! И ако има някой да ми дойде на старта, той не се страхова. Искам ви на старта, искам ви на старта. Всички тарикати, всички маняци, дава, опа, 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 теги на баба Романе. Може и със станците, че? Може и тут за ключ, може и кола, за кола. Нямате проблеми, той не се страхува, че? Ни да ралка, ни кастак, ни да ралка, ни кастак, ама. Защото това черно бебе е много яко. Oh.
ding-a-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 ding-